днешният епизод ще правя графити върху даскало, ще газя ученици с валяк, ще хвърлям ученици в бездънна яма, ще взривим колата на директора и какво ли още не. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една нова игра, която се казва Лошите момчета в даскало. И съм сигурен, че ще ви хареса и ще се забавлявате адски много с нея. Тъй като днес не стигнах, утре ще гледате TikTok реакция. Не съм забравил споко. След като изгледате клипа и ако играта ви е харесала, счупете лайк бутона, а ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така... Връщаме се в училище и е време да си изградим име сред учениците. Уу, още момчета ще ми дават 5 мисии на ден. Колко ли лош мога да бъда? Нека видим. И трябва да бъда внимателен, учителите да не ме хващат. Звучи нещо точно като за мен. Като мога да експлорвам и града и да си купувам различни неща, за да прогресирам в различните мисии. Ден едно. Първата ми мисия е да направя графити на 5 стени. Иха, каква мацка. Спокойно, бе. Ти какъв си? Прилича ми на учител, ама не съм сигурен. Добре, да влизаме вътре. Давай, чочко, засили се. Мале, скачвам като Спайдърмен. Я гледайте, какво имаме тука. Пожарогасител? Да го извадим? Мога ли да убия някой съученик? Това брои ли се, че съм лош? Давай! Изсъхни! Въй, миля! Оцелява! What? Този е безсмъртен. Определено. Добре, това си го прибирам в раницата там. Тук имаме вендинг машина. Мога да си взема енергийна напитка, като го изджаскам. Добре. И сега вече съм... супер бърз, а така! Трябва да намеря спрей обаче. В музикалната стая. Къде е тази музикална стая? Това е салона по физическо. Мога да си взема бухалка от тука. Пуза мене. Ако видя някой учител да ме доближава, направо вадя бухалката и го пребивам. Добър ден! Оле-ле, те си имат болница в училището? Стаята на моята медицинска сестра приличаше на килер. А това тук изглежда по-добре от една средна болница в България. Окей. Къде е тази музикална стая? Класна стая Б, не? А моля ли да питам защо спреят се държи в стаята по музика? Не трябва ли да е някъде по рисуване? О, тук имат компютри! Тераса, някой да се хвърли. О, да, разбира се. Спрей, бе! Добре, ето ги. Взимам ги направо и двата. Барабанчета, моля ли да посвира на тях? Тупси, тупси, тупси. Не мога да свирям. Показва ми, че имам 0 долара. Трябва ли да прибия някое богато дете, за да му взема парите? Добре, време е да излезем и да рисуваме графити. Той е един чак на съседна сграда. Въй какъв лъвски скок направих. Така, вадим спрея. А този тук ще ме види и ще ме докладва. Затова нека го пребием. Разкари се. О! Отвърна на удара. Пустиняк. Помощ! Този е по-лош от мене. Ой, какво го направих? Изсъхни, бе! Изсъхни, бе! Взех му парите, аз ви казах! Ще ставам гангстер. Напускам училище. Добре, да нарисуваме. Не е това, което си мислите. Ще направим просто кръгчета. Исках да ви бейтна. Да видя как мислите. А тези защо са толкова много? Не вярвам да са ученици. Това ще го нарисувам цялото, е така. Един огромен черен кръг. Да се чудят какво е. Дано спрят ми, само не свърши. Добре, чудничко. А аз мога ли рандъм да си драскам по училището, може би? Я да видим. Така. Мога? Въищи им затъмня всички прозорци. Ох, вай там изкара къла. Помислих, че идва някой да ми дърпа ушите. Оп, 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 оп. Да ви е тъмно вътре в класните стаи.
Аз мога буквално да надраскам цялото даскало. Но не, не. Давайте само прозорците. Мале, мале, мале. Съсипах даскалото. Знаете ли какво ще направя сега? Гледайте само. Така. Ще не знам дали ще ми се получи. Оп, оп. Оп, оп. Пентаграм стана ли? Еми, мисля, че така изглежда. Ще направим логото на Инстаграм, защото сме инфлуенсъри. Ето така. След което едно кръгче. И отгоре точка. А сега да отидем да направим нашият последен графит. Мале, вече знам на кой ще го посветя. Този тук изглежда, че има пари. Време е да го пребием. Ай, защо си вкарах демидж? Не, не! Той ме залови през... Какво? Това беше учител! Мизерник, не! Съсипа ми цялата мисия. 3 hours later. Вижте какво намерих! О, не. Кажете ми, че мога да скача в него. Пах ти, огромния валък! Мога ли да прегася някой ученик? Какво стана? Е, не! Аз го сплесках! Но той е жив и е сплескан! стига, бе! What? Съживи се отново! Нямам думи! Моли да прегази този на пейката! Добре, това е най-щупената игра ever, която съм играл. Моли да блъста това? Не. Искам да видя някой учител. Ето тук. Ще те сгазя назад на. Ела, гаден учител. Ти мене ли ще ме дърпаш за ухото, бе? Ох. Оля? Това е дука към края на света. Не искам да падам в нея. Определено. Давайте да си направя и последният графит, за който ви говорех. Стрит, ето така. Гроув Стрит, тук е бил CJ. Оп, ето, CJ. Готови сме, плащайте, лоши момчета. А малко да си изкъпем, че... Добре, здравейте отново. Трябва да използвам пожарогасителят върху 5 ученика. Easy peasy. Започваме с тази мацка. Този тук. И тази тук. Те обаче не са афектирани, моля. Добре. Ти остана. Готово. Този тук ми се вижда сдухан. Този маго е хванал да го бие. Нека го спасим. Разкарай се от него, изрод. Ама аз исках другия да атаковам. Добре, готови сме. Този май ме атакува. Този май ме атакува. Хулеле! Усещам как ме тупат в момента. Ти, мене ли бе? Помощ! Помощ! Гони ме някакъв дебел! Оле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 л
Помогнете ми, лоши момчета! Ще ме пребият! Ой, това заболя. Беше като сблъсъкът на титаните. Аз ви казвам, той иска да пребие този там. Ние ще го спасим обаче. Само ако мога да си извадя... Мале, той мене ще пребие. Последен удар. Той докато е на земята, не се брои. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ай, какво круше ми вкара. Айде! Спасихме едно добро момче. И взехме парите от едно лошо. А сега е време да отида да си взема нещо за пиване, защото пича ме удари много лошо в корема и моя го боли. Определено го боли, щом се държи. Дай тук една енергийна напитка бързо. А така. Отново съм здрав и корав. Почивай в мир, приятелю. Здравейте, момци. Следващата задача ми е... Интересно. Трябва да хвърля хартиен самолет в женското общежитие. Оля. Как работи това? Взех го той.
и го направих на самолет. Мога да напиша нещо. З, Д, Р. Как си? Едно сърчице. Ето така. Олеле! Не! Помощ! Пича ме хвана и ме наказа заради това, че пиша върху лист хартия. Пас, злия учител. На мен ми е много чудно къде обаче е женското общежитие. Аха, ето това там. Добре. Взимаме тази хартийка и се махаме от тук, защото... Явно в даскалото нямаме право да пишеме някакви работи. А, то се седи отпреди, добре. И... Охо, време да го хвърлим. Може ли да го хвърля някъде от високо? Не. Добре, от тук. Раз, два, три. Уу! Вой, това е много яко. Много брутално се управлява. И... вуаля! Тука съм. Направо! 10 от 10! Кацнах точно там, където трябваше и то без да искам. Ей, забравих да си напиша телефонния номер. Няма да мога да сваля мацката. Здравейте, момци. Време е да счупим колата на директора на даскалото. Ако е той, нямам представа. Мали, този ако не е баскетболист, погледнете го. Той се на глава над мен. Голфа от Перник. Знаете ли какво? Нека му оставим един автограф. Не мога да му рисувам върху колата. Аз защо не се сетих да направя автограф върху даскалото? Вей, не го направих като хората. Така, ето тук ще го направя. Готово, вече си имат автограф от мен. Дайте да му потрошим колата сега. Мудритос! Кошник! Вей, ние я запалихме! Идват куки! Беги, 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 бързо, бягай, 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 бързо, бягай! Ей, сега стана лошо. Невинен съм. Невинен съм. Нямам представа кой го направи. Майко мила. Не очаквах да се... Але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 л
никога. Помощ! Помощ! Корупция! Вой, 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 вой. Не искам да лежа в затвора. Ще го прегазя. Ще го прегазя с това нещо. Помощ! Аз кари се. Ела, ела, ела. Аз на ти ще бягаш. Ела тука. Ела. Бързо. Бързо. Триш. Добре. Няма го вече, господин полицай. А. Също стои, все още се движи. Майко мила. Добре. Мисля, че съм в безопасност. Наплаших го. Абе, гледайте ги тия хора, как ми си. Нямам думи за тая игра. Колкото е забавна, толкова и абсурдна. Поне се отървах от полицията. Имаме ли карта? Нямаме. Добре, здравейте. Уу, трябва да започна бой в кафето и да го спечеля. Къде е то обаче? Моля да игра баскетбол? Не. Това пък какво е? Въже? Мога ли да обеся някой? Сега ще го хвърлим в дупката. Ела тука. Е, не. Това е брутално. Господин учител, не виждате нищо съмнително. Просто си играем. Айде. Първият паднал човек в тази дупка, щях да съм аз за една бройка. Добре, с Богом. С Богом, приятел. Земята го изяде. Безследно изчезнал. Стадион? Това е топ. Аз обаче все още не знам къде е кафето. Може би това? Тук има дори готвач. Какво съм изготвил? Вича нещо май го боли корема. Приял ли си бе? Ама...
Мале, как сте направили в гърдите, все едно имаш сутиен. Много странно. Айде, ще те пощадя, няма да те бия този път, защото не си изготвил, ама следващия път ще играе бухалката, да знаеш кой да пребием ние тук. Този прича на Хари Потър. Този ми изглежда богат, ама недостатъчно способен да се бие. А този тук е точно този, който търся. Патка, която да пребием. Айде, ела. Оле, аз се сбих с двама. Сай малкият чочко ще ме... Не, него го е страх, добре. Правилно съм преценил да не се бия с... Това с цаките. А, въй, за малко да ме нокаутира обаче. И мене ме заболя. И това беше ден едно. Като, ако искате да гледате ден две, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Също така може да напишете коментар с мнение за играта. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.